Здравейте, аз съм Тагеймър БГ, не искаш да ви покажа моя арсенал от игри и хора, които ще участват. Така. Той съм аз, после Генгстър и Френзо, после тук има едно нещо, което ви трябва да си го прочетете. И чакайте. И тук отдолу така трябва да си го прочетете. Само. За ако нали снимате с мене. И това са моите игри, които са Майнкрафт, Бомбата, Донта, Терарията, която тук трябва да стои. Тъс не вярвам някой да знае. Дракинг Тънгър. Ще правя много състезания. Той нещо, откъдето си слагам модовете. И ако събера малко повече абонати, ще се направя Mediafire. Друго нещо, което да ви покажа. Да, е това. Пари на мига. Едно от тези неща, Give Vault или Grab Point или това тук. Значи сега ще ви покажа всичките какво са. Само задят. Тук ръка си всеки ден вземате по няколко коина, те 37 коина имам и това са 0.07 стотинки, които са в долар. След това и не знам сега. След това давайте идеи за снимки за той, защото аз не мога да се намеря. Е за той тук, което е екрана ми, защото аз не мога да се намеря хубави снимки. След това той няма да го покажем и това. Може да проверите и снима клипа на Готика, той постоянно ми излиза. Трябва да проверите клипа на Готика и ще разберете какво е той. Същото е подобно. Аз тук съм пуснал един билет и наскоро ще е теглянето на 30 и за $20 ще има 3 победителя. Един билет струва 50 точки. И колкото повече билети пускате, толкова повече по-голям шанс имате да победите. И друго няма да ви показвам нещо. Тук някои неща, които използвам. Така. Тук няма си. И да ви е харесало. Да ви покажа какво ще използвам през цялото време. И ако си мислите тази програма как се изключва съкъра, само си изгасите телефон и то става, аз този път ще се го изгаси от тук. И очаквайте клипове наскоро и напишете в коментарите някаква програма да едитвам клиповете, защото винаги стават някакви тъпи такова клипа става някаква тъпа графика или отнема 2 часа да събере. Това клипа да ги събера. И ако се чули малко джигъркане от хартия, защото ядях чипс тук до мен една такова и затова и да ви е харесал и чао!